Здравейте! Днес ще ви покажа кои са фигурите в шаха, как се местят и как се казват. Това е кон. Той се слага ето тук. Той се мести на така, или на така. Това е пешка. Тя се слага тук. Има 8 пешки. Има 8 пешки от всеки цвят. Добре. И още една. Добре, сега има още един кон. От другите фигури има само по 2. Това са топове. Слагат се в краищата. Това са офицери. След малко ще ви покажа как се местят. Това е царят. Той се слага тук. А това е царицата. Сега ще подредим и белите. Добре. Сега тези трябва да ги подредим добре. Трябва да внимаваме да не ги бутаме повече. Този топ не спря да пада. Тъй, сега. Готови сме с белите пешки. Сега остава да подредим другите фигури. И сме готови. Сега тук ще стои. Добре. Тук ще стои царицата, тук царят. Трябва да са един срещу друг. Значи. Тук ще стои това. Офицера. Тук ще стои коня, тук топа. Сега ще ви покажа как се местят. Пешката, само препоръчвам се меси с 2, а иначе се меси с 1. Топът трябва да е освободен. Така, и се мести на така, или на така. Добре. Конят ви показах как се мести. За офицера трябва също да е освободен. Той се меси на диагонал. Също така. За всички други фигури всичко трябва да е освободено. Така, това е царица, тя е най-силната фигура и може да се меси навсякъде. Напред, назад, наляво, надясно, на диагонал. Тя е най-силната фигура. Трябва да пазиш царя да не бъде обграден от всякъде и да не може да мръдне, защото ако стане това, спираме играта. Довиждане, деца, до скоро. Това беше Това е шахът. Това също сме говорили моя дядо. Ето сега ще приберем фигурките и тогава ще спрем видео. Напишите ми в коментарите дали знаете как се казват фигурите и как се местят. Чао!